Здравейте, приятели! Мисля, че избрахте да гледате отново The Clashers Gaming BG. Днес ще ви покажем един клан War, който буквално нас направо ни разцепиха от всякъде. Първо да събера така малко паричките. Така. Армията ми е фу, добре. С малко ще ви покажа една лайф, така преди това да преминем към днешното време. Дето говорих, загубихме 19 на 41. Първото, което ще покажа е как нашия първи атак на техния първи, буквално за миг той преобърна буквално работите. Щом го гледате този Танхал 10 и нашия Танхал 11, сигурно си викате, той за го вземе тост на 2-3 звезди. Трябва да го вземе принципно на 3 звезди той, Ай на 2, защото малко по-трудно че да мъж, защото все пак не е сега, нали, хипер някакъв. И дайте какво той направи. Значи, малко да го дадем на 2, защото като пусне орко и коича, откъде много се чака. Така, Куинонг. Пускам няколко узера за разчистване. Кинга, но за мен той е наистина този нашия Радо доста е добър, буквално си е доста избро. Ето вижте, като пусна ревич положенката. Трябваше точно тук в този момент да направи една фриз положенка, защото буквално всичко му умря на него. Буквално всичко му умря. Ма той си знае какво прави, ай сега няма да го обиждаме какво прави, защото аз сега не мога да кажа нещо, де. Значи, като погледнете, какво е взел той? С толкова голяма армия, на толкова станха 9, викайте си, да, наистина, трябваше да го вземе на повече. Какво трябваше да направи сега? Има една фриз плошенка. Тази фриз плошенка може да я пусне някъде между Хайден Теслата, Иксбола, Арчер кулата и някъде близо с дуе тук и тук. За да може да убие по-бързо останалите работи. Но доста проценти взе също така и Барберен Кинга, но ако беше трябвало да бие на камето този Gold Storage, може да му вземе още 2 звезди, но ето, бяхте грубата грешка. Сече се кога да пусне, но вече беше приклено късно. Нямаше какво да направи той. Всичко умря за него. Така, това за 47%. Сега ще покажа техния първи. Как е такова нашия първи? И за малко да го вземе на 2 звезди, хора. За малко. Така, нашия първи, базата му е доста интересна. Виждате, че Игъл арчерието е в центъра и по-трудно ще може да се убиете, но с забори е изи. Значи тук той, както виждате, не прави както трябва. Виждате, че е буквално. Ако ще тръгва, виждате, че той тръгна да хелтва голяма. Ако прави болърлок, значи този е почитател, нали, на нещо такова, но на него не му се получава като хората перфект. Вижда, че ни пуска като на правилно място, ни пусна много трябващи. Така да запусне рейдж почнахте. Вече тук закъснява. След се кога да ги пусне, но майтанха не го, не уби го, да. Но също и Инферно това помогна доста на тяхното убиване, тъй като значи той може да хваща доста. Но все пак да ви призная, на мен ми направи доста голямо впечатление как може Танхал 10 да вземе на Танхал 11 2 звезди една. Аз го приемам виж като нещо, бих казал като почти една звезда, тъй като наистина този си беше доста про. Значи почитател е на
българите, но не може да е такова перфектно. Също как също е такова, все пак това е китайски клан, няма как да не успеем. Тук по същата тактика. Тук пуснах хелърите обаче, 2 хелъра. Тук теж да пусне още 2 хелъра, но не прави както трябва в унията. Вече тук добре му се получи. Джеймс Пол го пусна чак ето тук. Нямаше това защо да го пуска тук. Според мен теже не е хубаво да го пусне ето тук, но много рейдж поженки тук станаха и той не взе само от тая. От тая не взе много, колкото трябва. Ще имаше и хел поженки този път. Но е смисъл, добре помогна всичко, но работа свършиха и общо взето, както казвам, българите свършиха доста добра работа. Все пак да се стигне до такова ниво, до толкова добър развит Таунхол 10 и Таунхол 9. Все пак Таунхол 10 за такова Таунхол 9 и да не го вземе на 30, това е малко по-така изполучливо, тъй като знаете, че най-вероятно Таунхол 10 да вземе Таунхол 9 е около вероятност да го вземе на 2 звезди. Но трудно се случва Таунхол 10 да вземе Таунхол 9 на 2 звезди. Все пак какъвто да си бот, все армията ти е по-голяма от на Таунхол 9 и левелите са ти много по-големи. Той хора нямаше какво толкова да направи. Толкова една хайдан тия с един канон да спре толкова много болари от тук. Все пак имаше и още един голям Арчер Куин. Просто нямаше какво да се направи. Той в последната секунда, като биха канона, мисля да ето го. Тръгна да бие по колектора. Те станаха да бият тук, да чупят. Не бяха по... Мисля, че има още нещо и затова се прецених. Прецених се, че няма да му ще ни вред. Значи, някъде бях и за него. Сега ще как нашия втори мисля, да. Тук от техния трети. Да го вземат точно на 2 звезди. Видите с каква армия тук е. Един арчер, 2 бомбара, 16 мага, 1 пека, 12 валкирия, един голям нещо в кланка става и останалите му почнаки са все логични, 2000 така. Но това няма значение. Така. Пуснам си и другия Earthquake. Ето го. Втором тръгна, значи тук да тръгна. Ето го на Печи, който е голяма. Тук да загориха всичките уроу брейка и хора. Значи на него да се проверят такта. Сега малко ще го превъртя да видите. Виждате, че 1, 2, 3, не, 4, 5, 6, 7 оръжия бият по ето тези 2 голема. Той е смисъл за много... Вижте колко бързо гледам за ги сваля. Той пусна и П, като ни предположише. И П, като ни можа пак също така. Видите, тук му един него е кланка, що голям му пратили. Няма всяко малко. Се чува гадно, просто няма възможност. Ето тук е добре, че валкирите убиха поне Таунхола. Прекалено късно пуснаха тези хил поченки, иначе той го взе на 2 звезди, мисля, да. Тук не можа, тук сбърка със сигурност. Да, значи тук май го взе на 1. Така, да си го на 1. И четвърта му атака, която направиха, беше малко по-така. Извинявам се. Беше малко по-интересна. Добре, като гледам, няма да имаме време. Първо да покажа малко от моите атаки. Ето го на 8, който атакнах.
Директно пуснахме, изчупихме го този. Другия колегата ми беше пратил, както вече 4 бона на 6, тъй като неговите са на 5. Той, както казах, ги пусна на 6, но те не се правят доста време. Виждате, че един Wizard Tower не може да ги убие. Тук малко да понабиха демидж, но все пак справиха с единия поне. И това бяха хубавите 5, 2 звезди. О, объркам се. И ето го този. Там ходи ватка. Уникално Лизи беше, но все пак има повече арт дефенс от моето очаквано. Драконите да разчистят, могат да навлязат с бойните на правилното място и останалите дракони да навлязат. Щом биха този арт дефенс, всичко вече стана като по вода. Останалия дракон той навлезе навътре и всичко стана. Убихме го. Виждате, че го взехме на 2 звезди. И това е. Повърхим умяха такова с този арт дефенс. И това са нашите последни звезди. Ще го сложиме на кинг баланса. Баланса на 2. Остане и по-бързо, тъй като искаме да направим една лайв така. Малко лоубрейкъри прави. Локирите пусна. Този път хубавото, че го взе на 3D. Мисля, не мисля. Този път не му казахме да такова малко по-като. И за смисъл да ни чака за скил почнете. И че вълкиите доста добра работа вършат, който на 4 левел. Доста път това са бързички. И това са тези 2 звезди. 3. О, напоследък доста се бъркам. Така да пристъпим към нашата лайв така. И това ще бъде, сметам, днес на края на клипа, тъй като да не се чака много за вас. Значи ще върнем, когато намеря някой. Така, хора, завърнахме се още от второто натискане и го намерих. Така, добре. Изи. Тук знаете нашата тактика. 2 гиганта, 2 мага. Останалите гиганти ги нахвърляме. Малко лоубрейкър да щупят останалите стени. Малко арчери. Лъговете, както вече ги имаме и ние. Ако вземем на 30, това ще бъде доста невероятно. Значи аз ще оставя, значи един е хилд. Може да оставя гигантите, но нещо все пак. Колко доста добра работа вършат, бе. Все първи левел, първи, но днеска ми станаха колковите. Това извините, ако отново има фул елексир. Не точно фул, но хубавите доста добра работа си вършат за тяхното ниво. И това е с тези перфектни ресурси. Дигаме се в голд лигата. И така, това ще е края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате. Напишете до някакъв коментар на какво искате да е следващото клипче.
и от нас.